Но у Дукас Фокс. В днешният епизод с Shadow Fox ще играем на наистина най-забавната Battle Royale игра, която съм играл. Не стига, че героите ни се движат по неадекватен начин, но има супер готини неща, като допълнителни умения, които можем да открием по време на играта. Един тон готини оръжия и превозни средства. И наистина доста забавно и реалистично стреляне. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем... Аз забравих името. Totally Accurate Battlegrounds. Игра, която намерих случайно в Steam и ми се стори готина и реших да я пробвам и наистина се оказа така. Още по-готиното е, че е безплатна. Та това е едва първи епизод на играта, разбира се, ако ви хареса, евентуално можем да направим и поредица на нея. Също така, ако след като изгледате епизода, играта ви е харесала, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте и да се абонирате, защото вече стигнахме 494 000 и ни остават 6000 човека до 500 000. И последно нещо, преди да започнем, за всички, които не са разбрали, от сега нататък ще правим стримовете в ето този тук YouTube канал, като за него ще може да откриете малко повече информация в Community таба. А сега ви пожелавам приятно гледане. Аз си сложа едни очила и шапка. Ще се облека ето така. И ще си сложим... Не, панталон ще си сложим, няма поличка. И едни обувки. Уля-ля. Има ли освен... Има ли друго освен first person? Не знам, а те ми приятели. Това аз си бях? Тръгваме от влак. Имаме мап, къде скачаме? Влак! Това са камиони! Камиони? Да. Маркирах ти къде разкачаме, виждаш ли го? Как? Как скачам? Не виждам. Е, чакай де, то ти пише с F. Смътия мапа. А, да, видях. Окей, кога скачаме? А, то пише, мале! Ами чакай. Да, скачаме. Раз, два, три, скачай! Три! Не! What the fuck? Аз сега се срамвам. Мама мия! Аз съм там! А, не си разбих главата! И аз. Аз към тебе ли трайдвам? Да. Намерих нещо! Оръжие! Маняк! Нали знаеш? Мой битбоксър! Пиш ме! Имам място! Не, мерси! Как да си извадя оръжието? Намерих граната. Още патрони. Е, две оръжия, обаче не за... А, ето го, извади го, пистолете. Така, а как имам... излизат оръжията иначе? Като оръжия, как? Състартия инвентара. Това е най-готиният батъл роял, който можеш да играеш. Тизър! Ха-ха! Фокс, варата те тизна! Я? Ти не видя това! Ти не видя това! Стой! А, не мога да те тизна. А, не, чакай! Ела! Виж кой имам! Виж позех! Имаш ляха! Аз какво правя? Мен екран да ми поудя! Стой, ме намира! Абе, е сега ще видиш, къд стана. Не ме стреляй! Гляди какво имам! Жена гадна! Виж кой имам аз! Видях! Айде да ходим да бием хора! Бойния му това! Ето го пред нас! Бой! Оп, нацели го! Абе! Прикри! Я чакай! Отивам! Ама ти си извън зоната! Ненормален арабин! Не, умрях! Васе, това не беше план! Е, тук е! Ще умра! Това не беше план! Даре му мотор! Ебала! Как се слизвам? Майко има! Бе, ти сме да направим супер готино! Абе, аз май мога да се съживя! Не! Убих го и той ме уби!
Аз се ударих, не успях да се съживя. Не успях да се съживя. Има някакво супер странно нещо. Ти май се ще го направиш сега. Направи го! Направи ли го? Съживи ли се? Да, ще се съживя с... С някакво проклятие, не. Няма да съживя, умрях. Аре, съживих се! Съживих се с проклятие обаче! Curse of Gravity! Ти виждаш ли ме, така. Мене? Ти жив ли си? Не, май. О, да, не мога да разкачам. Това е готино! Тука пред мене се смазаха. Пред мене колко бъгнато изгледаш на живота. Майко мила, това го оцелих. Абе, ще... Ой, почвам да бегам, бате! Не! Аз съм извън зоната. Ааа, то това е било извън зоната, ето що съм умрял. Майко мила, виж ми ръчичката. Имам 5 патрона с пистолета. Извади пушката! И 3 патрона с другото. Каква пушка? Нямам нищо, маняк! Как бе? Кога че имаш пушка? Това го оцелих. Е, това е. Оцелих го и нямам патрони. Бързо насам. Колело? А, колело, колело? Не, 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 не. Без такива глупости. 14 човека живи. Право! Е там, там има един. Значи няма да... О, лошо! Аз дойдох там, където ние кацнахме. И ние лутнахме всичко. Намерих патрони за нещо, ама... Не за нещата, които на мене ми трябват. Тук може да кампеш. Знаеш какво стана? Аз се съм убих току-що. Аз съм с гравитация. Не мога да се прекача. Край! А! Чакай бе. Излязох. О, излез. Флау видях ен. Тебе чувам. Чакай! Арбалет! Оу! Аз кажа, че от тебе чувам някой. Мати! Дай тебе! Това беше някакъв нацепен със щитове и глупости. Е нищо да е. Като за първа игра, изстрелвай се нагоре. Така. Давай тук да скочим. Изкачваме по-одрано. И гледай нагоре. Като се изстрелва, за да ти изстреля повече. Колко по-отрано скачваме? Така, раз... На 1000. Давай! Не, не, ти лут ли си? Еми може и да не стигна. Няма стигнаме. То те изстрелва горе 500 метра. Добре, давай тук. Е, тука, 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 тука. Добре. Оп, колата, колата. Абе остави колата, давай да вземе оръжия. Е, тя колата ще помогне за да стигна оттам. Аз те изпреварих. Е, да, защото ти скочи при мене. Така. О, намерих Blessing! Какво дава това? Екстра джъмп! Мога да скачам повече. Найс. Аз скачам нагоре. Патрони. Зехо... А, ето го. Имам узи с 70 патрона. Rare джъмп. Това е го яст. Аре. По 3 джъмпа мога да правя, маля, аз съм животно. Така. Между другото, помпите са много опи, да знаеш. Задължително имах по една помпа. Добре, готово, взех помпа. Имам пистолет, нормално амо. Аз имам някакъв спел. Редот. Да, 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 аз имам. Някой ходеше май при нас. Или ми се причу. Ти ли ходиш? Това съм аз, да. А ти си горе, да. Фок, сега гледай нещо. Фок, гледай нещо, гледаш ли? Да. Гледай. О, what the fuck? Rare Airstrike. Оооо, лезо. Тук има човек. Къде, къде, къде? Чакай, чакай, чакай! Не, не, много далеч оръжие. Ръшвам го, ръшвам го, ръшвам го. Ей, не го оцелих! Гледай какво фърлих! Airstrike! Не, беше и близко мъжото. А не, еби, не беше опитах се. Ама на 60 секунди ми е кулдауна за това. Не бой се, мога да го използвам. Не, те се юнайтнаха, те са двама сега. Не, ама върни, върни! Стреламе. Ох, ама... Къде? Не, жив съм, жив съм. Спок. Май. Май не го виждам. Е, там е, за дърво. Да, много е далеч.
Ама аз имам помпа само. Проблема е, че те сега са лутнали всичко тука. Някак по да взема. Добре, знаеш ли какво? Давай насам, давай насам. Ела насам да ходим бавно. Ето натам към онази сграда. Ама по-заобиколно такова. Аз съм някаква нинджа, брат. Или пак знаеш какво, може и тука. В това... Е, ще виж аз поем. Виж аз поем. О, ти, ей! What? Аз така ти помагам на тебе, май. Може да ми помагаш, но можеш... Много духаш, Фокс. Духам! Mm-hmm. Не обичам да духам, по принцип. Да бе, виждам. Тогава спри да ми духаш. Това е между другото много оферта, ако искаш да се предпазиш от някой. Ако искаш ти да ме предпазиш от някой. Ама, така ме тролиш. О, как те троля, бе? Виж колко да вече те изпратих. Има тъма ли? На ракети. О? Погледи. Само не знам патрони. Няма патрони. Е, нищо мога да наменим. О, има 40 патрони. Така. Това се разбираш ли, че ме господи в момента. Взимай хилба, взимай всичко. Сега остава само да ги оцеля. Граната. Знаеш какво ще си го сменя това? С ето такава помпа. Къде много бавно стреля. Аз стрелям, тествам как стреля. Че не знам всичките оръжия. Тук има много лут между другото. Да, май никой не е лут. Има готино такова, граната. Даш. Аз имам даш. Да, ти можеш да имаш по три умения. Да, то ти пише. Ти как използваш даша? А, така е. Джумпа, три пъти скачам просто. Аз не знам как да използвам даша. Долу вляво трябва... Мале! А, това не ми хареса. Майко мило, има миниган! Кой свирна? Кой свирна? Не знам. О, летс го, взех още патрони. Фокс, ти ли свириш? Да, като си използвам даша. Чудо се, помпа или взема някакво... Опа. Активирах хейрстрайка, маркирах на къде да ходим. Бързо, Фокс, идвай, че зоната идва. Виж къде е зоната. Идам. Ела на колелото. Стига си свирил, бе, свирчо. Качвай се. Чакай, искам аз да карам. Качвай се отзад. Давай. Дава ти. А, чай. Ето. Let's go! Аз мога ли ни бустам така мешалото? Не знам, ама звучи ме като дядо Коледа. Селените. Не издавай! И така сме достатъчно шуми. О, няма, влизаме в града. Ще ни направят на соло, ако има хора. Аз между другото сега имам оръжие с скоп. И аз имам и то доста голям скоп. Ау, гът. Не бе, какво направи ти? Чакай, ама ти ли стрелна? Не. Някой ни стреляше, значи. Ела насам. Отляво, в града. Отляво, отляво. Не, дай да го избегнем този сблъсък. Ето го. Ги? Да. Ето го. О, виждам го. Горе. И един долу. Видя ли го толкова? Ерстрайквам! Не, грата! Ерстрайка! Олеле, май го оцелих! Пред нас, близък! Водата. Пред нас и зад нас! Мале, това е много откат дава, бе! Мале, то няма... Фокс, зад нас! Чакай! Идвам! Подам да към него! Не, бе! Оцелен! Добре, давай. Мале. Още един човек! Чакай. Нямам Air Strike. 18 секунди. Оп! Фокс, ляво, наляво, тук имаме прикритие.
Стой! Оп, стрелам от някъде. О, не, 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 не. Бум! Чакай, ела! Тук съм, тук съм. Е, тук виждам човек! Мале, този го целих! Този го целих! Ама... Убих го! Убих го! Брат, убих го! Аре, не съм губил! Уби един, уби един. Давай, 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 давай. Бързо, бързо, през дърветата, ела! Фокс, много се бавиш. Не, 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 не. Бам. Чакай, идвам. А, видях го, видях го, видях го. Е, там е. При мене. При мене, при мене, при мене, при мене, при мене. О, тук имат много хора. Да, знам. Майко мило. Още един човек. Чакай, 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 чакай. Е, там има един. Не, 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 там са много, там са много, там са много. Бягай, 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 бягай. И към мене бяха много, и тук са много. Чакай, чакай, внимай, внимай, внимай. Тук един умря. Има блесинг. Е, тук е. Какво взех? Какво се? Чакай, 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 ела насам. Трябва ми хил. Имаш ли бандажи? Имаш ли бандажи? Чакай, имам мио, е ти нямаш ли? Я страйк. Я страйквам пред нас. А, зона. Окей. Фокс. Убих го. Найс. Насам, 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 насам. Бандаж, мед китвам, мед китвам. Убиха ме. Моля, не знам. Видях го, видях го, видях го. А, ревайв, ревайв, ревайв. Не умири. Не. Защо ракетите бяха толкова юзлес, ракетите не биеха никакъв деймидж. А дали може да се съживим? Не, твърде напред стигнахме. Не, да си до 300 място обаче. Е, добре беше, добре беше, битката беше доста готина. Добре, определено играта е изключително забавна, особено ако успеем да съберем още повече хора. Надявам се този първи епизод да ви е харесал, ако е така искате още не забравяйте, да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!